Българската банка за развитие подписа споразумение за 175 милиона евро с Европейската инвестиционна банка. Целта и на двете споразумения е да бъдат подпомогнати българските малки и средни компании, особено тези с по-рисков профил и невъзможност за обезпечение. Българската банка за развитие ще разработи схеми, които трябва да подпомагат дигитализацията и зелената трансформация в компаниите. Чрез тази инвестиция от 175 милиона евро, която ние предоставяме, основната цел е да достигнем до малките, до най-малките, разбира се и средни и средно-големи предприятия, които по една или друга причина имат нужда да направят по-рискови инвестиции, по-дългосрочни инвестиции или инвестиции, за които те нямат обезпечение. Над 600-700 милиона ресурс от страна на държавата, което с ресурса, който би дошъл от страна на търговските банки, говорим за над 1,5 милиарда лева, който да стигне до българския бизнес. А с това споразумение това са едни още 175 милиона евро, които пак, ако минат през търговските банки, се отвояват, т.е. още около 300 милиона.